Здравейте! Тема в днешното наше ревю е батерийния мод E-Hori. Така идва в хубава, здрава опаковъчна кутия, в която има инструкция на английски с основните функции. Така, сертификат някакъв, така и самия батериен мод. Ето го и E-Hori. Причина на едно голямо вамо, с изключение на това, че не е 22 мм диаметъра му, а е 26. 26 мм диаметър, това не е по някаква друга причина или с някакви други батерии, това е по причина на използването на пратката SX300T, която е просто по-широка и не може да се събере в стандартните 22 мм. По-нататък ще видите как е направено стеснение на самото тяло, за да се побира вътре батерията. Така, освен с стандартна батерия 18650, мода може да работи и с батерия 18350. Ето в тая конфигурация. Но не мога да се представя на тази мощност от 35 W, батерията, която е по принцип най-много 90 мА, колко време ще издържи. Но са дали възможност. Също така е предвидена възможността, ако се сложат две стакнати батерии, както някой веднага би се изхитрил, когато напрежението на батерията, сумарното напрежение на батерията е повече от 5 В, на екрана излизат една поредица от хашове. И мода не вади никакво напрежение в изхода. Така, предвидена е тая възможност. Какво още мога да кажа за мода? Неръждаема стомана изцяло. Много тежък. 208 грама тежи. 146 мм е дълъг. И както казах, диаметъра му е 26 мм. Така, какви параметри има още като възможност? Електрически, значи дават го стандартно от 0,5 до 2,5 Ома. Ток в изключено състояние е по-малко от 300 микроампера. Това нещо може да го измерим, разбира се. 6,7 ампера максимално в изхода. При 3 Ома товари максимално заредена батерия, максималното напрежение, което излиза в изхода, е 7,75 В. Така, под 3,2 В дава индикация roll battery, има и защита от обратно включване на батерията, защита от късо и съответно под 0,5 Ома, когато е съпротивлението, излиза съпротивление roll resistant. Така, мисля, че и при късо излиза съпротивлението roll resistant, защото преди малко го пробвах, когато бях завел изпарител, който дава на късо и бях натиснал бутона на мода. Така, това са накратко електрическите параметри, да видим какво представлява, освен диаметъра му, който е малко по-голям, тежната му. Значи, стандартен конектор 510, който има сменяема горна капачка, в смисъл махаема горна капачка, от която се открива стандартната егорезба отдолу. Има съответно канари за въздуха, за долното вземане на въздуха, за изпарителите. Така, 510, его конектор, прощавайте, стандартен, в който обаче има регулируем винт. Винта може да се свари. Това е, ще го видите в блога, аз го имам на снимки, това е стандартно винче 3 мм. Отвива се и се развива. Стандартно е силно казано, защото винчето е посребрено, което прави много добро впечатление.
за загрижеността при 35 вата и 6,7 ампера в изхода. Така, още какво е, ми казах, долна капачка с огромна масивна стомаяна пружина, съответно на гърба има лазерно гравирано Ехори 35 вата и дупка, ако за излизане на газовете, ако нещо се случи. Така, сегмента, който се развива за едната и другата батерия, ето забелязвате удебелението, което е, за да може батерията да пасне вътре. Самия сегмент тежи много, но и цялата тая дебелина е от неръждаема стомана. Така, повече не се разглобява, няма като вамото тук още едно тяло, което се чупи. Просто ето и тук продължава удебелението, което е само една гривна до тук. Не е нацяло, за да може да влезе батерията и съответно вътре се вижда протката. Бутоните са също неръждаема стомана. Изобщо масивна работа. Много масивна работа. Не бях виждал толкова здраво и масивно направен изпарител. Така, да сложим батерията. При слагането на батерията сега ще изключа ромпата, за може да се виждат индикациите. Така. Кранксайт, каквото е значи това и за надписа. Ето го още веднъж. Това вероятно е производител. Така, още един странен надпис за пренатискането на... Включва се с 5 натискания. Последователни напускаме бутон и имаме индикацията, на която се наблюдаваме напрежението в изхода, съпротивението, степента на зареждане на батерии, на батерията и долу мощността. Така, дима веднага задейства, когато пуснем бутона, след което, нали, съответно изгасва. Така, има още индикации, които са, още една странна индикация, когато задържим пусковия бутон и бутона за плюс. Излиза Генг Бял. Каквото я значи това? Предполагам, че е някакво име. Така, натискането на другите два бутона съответно изключват дисплея и при натискане на бутона няма нищо на дисплея и съответно може да го включим обратно с малко по-голямо задържане. Така, дисплея е вече включен и имаме индикация за мощността. Значи мощността тръгва от 7 вата, минималната мощност, и стига до 35 вата, колкото дава чипа SX300. Ето и максималните 35 вата в изхода. Така, още една индикация има. Когато задържим двата бутона за късо време, плюса и минуса, изглежда по-дълго трябва да се задържат. Така, индикацията се сменя и сега не показва мощността, а времето за пушене, което всеки път се нулира. Ето започва пак от нула. Така, съответно с натискане и задържане на двата бутона минаваме обратно в показването на изходната мощност. Така, това са накратко манипулациите по бутоните и възможните изходи. Сега да направим проверка за това каква мощност все пак излиза в изхода, което е много важно и интересно. Така, ето ни готови за експериментите. Значи мощността, както казахме, е 35 вата. Ще започнем с съпротивление 3,4 Ома, въпреки че то е извън границите на това, което, на това, което дават. 8,23 по 2,51. 8,23 по 2,51. 20 вата в изхода.
Така, минаваме на съпротивление 2,4 ома. Вече сме в зоната на действие на, на параметрите. 8,24 по 3,61. 8,24 по 3,61. Имаме 29,7, 30 вата имаме в изхода. Така, минаваме на съпротивление 1,4 ома. 7,12 по 5,46. 7,12 по 5,46. 38 вата в изхода. Така. Още веднъж го замерваме. 7 по 5,3. 7 по 5,3. 37 вата в изхода. Не знам защо, но няколко пъти го забелязах, че при подаването дава мощността една и съща, обаче виждате ли как я променя. Може би контакт някъде нещо не прави, защото тока се променя съобразно мощността е същата. Значи, вероятно някакво слабо съпротивление има в поверигата, защото когато напрежението падаше, тока се повишаваше, мощността като цяло оставаше същата. Така, правим проба на 0,8 ома. Да видим колко показва дисплея. Дисплея показва 1 ом. На изходно напрежение 5,38. Тук показва по-различно. Така, мерим. 5,1 по 7. 5,1 по 7. 6,7 ампера в изхода се оказаха, че даже иззад около 7 ампера. Така, това прави 35,7 вата. Така, понижаваме съпротивлението. Сега да го измерим най-напред какво е. Значи 53 ома е според уреда в изхода. Да видим колко показва тук. Тук показва 0,5 ома. Значи горе-долу сме в границите. 0,3 ома даде разлики. 4 на 8,7. 4 по 8,7. Това прави 34,8 вата. Така, значи тези 6,7 ампера в изхода или не са в изхода, са в хода, или нещо не е вярна аритметика, защото тук си извади 8 ампера. Така, сега да се опитаме на още по-малко. Това е 0,43 ома. Roll resistant. И никакво съпротивление в изхода. Така, значи наистина просто до 0,5 вата и 0,5 ома и в изхода и нищо повече. Така, но мощността 35 вата си я даде. Това беше накратко от Smoking Maniac за мода Ehore. Има река топлина. Сега ще проверим. Не, батерията е около 35-6 градуса. Реко се е стопли ръкапачката, но не повече от... Няма по 40 градуса е това нещо. Така, другата индикация, която забравих да кажа, това е индикацията Too Hot, която излиза, когато прегрее електрониката вътре. Надявам се тази индикация да не я виждате. Така, това беше за този масивен мод Ehore. От мен Smoking Maniac, до скоро виждане!